Предаването, което гледате в момента, днес е 8 март. Решихме на 8 март да поканим една от любимите български изпълнителки и сега тя вече е пред вас. Майя Нешкова, добър ден, добре дошла, честит празник, заповядай. Благодаря. Така скромен подарък за днешния ден от екипа ароматен на предаването и Кирил Икономов, който е и нейн съпруг, композитор, така двигател на така музикалната индустрия през последните години, поне аз имам такива спомени от пътуванията, които сме правили. Майя, ти имаш един много характерен стил, който се различава от всичко, което сме слушали през годините. Песните са от онзи тип, който лично аз много обичам. Песен, която като чуеш, да можеш да си я запееш, поне малко да изтананикаш от нея, защото всичко друго е съвсем различно. Ами това е шлагерната музика, това и е целта. Минавайки покрай ушите ти в забързаното ти ежедневие, да те докосне и да остане нещо от нея. Но заслугата за това, че съм толкова различна, не е само моя. Тя е естествено и на съпруга ми, на Иконова. Започнахте в Благоевград с един нов оркестър. Как се казваше тогава? Оркестър Благоевград. Така ли? Да. Оркестър Благоевград. Ами бяхме събрали така опит преди да се съберем в Благоевград. И вече тогава избухнахме, така да се каже. Дълго време, дълго време на песен бродеше из ефира Кончеви хругонче. Така е. Препускаше много здраво кончето. И така утвърди направени пътя към всички останали песни. Показа на хората, че сме различни, че носиме нещо друго като заряд. Кирчо винаги е усмихнат. Кончето трасира пътя. Да, така е. Но аз предлагам, колеги, имаме ли готовност? Да, да чуем Пей сърце. Една от така любимите песни на нашия екип, когато подготвихме предаването, така решихме тя да бъде първа. Добре, и след това, надявам се, ще чуем и обичам те. Моята пък любима песен. Ники, днес, да. Нека като се каза за Пей сърце, нека на всички жени, майки, да, на всички от любими, на им пеят сърцата да бъдат здрави, обичани, щастливи. Нека тая песен така да им пеят на всички сърцата. И да прибавим да им пожелаем, ако Майя се така съгласи, много любов в извънкъщи. Нека. Навсякъде. Аз днеска цял ден пожелавам във всички форми на любовта. Майка, жена, съпруга, колежка, приятел, от всякъде. Да, колегите казват гадже и така нататък. Всичко, да. Що на любов е простено. Нека да е честит, той е хубав празник на всички дами. Да чуем сега обичам те, която адресирате. Не, към, пей сърце. Пей сърце, пей трябва сърце, да им пеят сърцата да сега. Да. Слушаме. А после твоето. Hey, good to see you.
нощи. Песен за млади години. Луди бяхме, прости ни. Вихи тракаха по тропа. Граждани сме на Европа. Влюбвай се, не дей се мръщи. Или си върви вкъщи. Пей ми ти сърце. Настроение, много хора на сцената, но аз сега си спомням, че някъде преди много години вие бяхте единствената група, единствения оркестър и солистката Майя Нешкова, които правихте концерти на пълни стадиони. Ами славни времена, хубава държава имахме, народа си беше в България. Просто прекрасно време беше. Всичко си беше на място. И ти си го спомняш това време, да. Пътувахме заедно. Правили сме невероятни успехи. Заедно пътувахме, Ники, с тебе. Невероятни успехи сме правили. Ти беше тарана. Да, а Кирчо беше стожера на групата. Каквото кажеш е... Има винаги воевода. И ни преследваше къде ходим, какво правим, да ни седнем да прикалиме с някои неща. Ами, Ники, добре, че беше дисциплината, за да се стигне до това положение. Иначе... Колко песни написа специално за Майя Нешкова ти? Ами, не съм ги изчислявал, няма да ги изчислявам, но сега сме на... Сега вече тя има толкова много песни нови, които сме направили и те първо ще радваме публиката. Трябва да се срещнем някой ден да представим новите песни. Ще ги лека по лека почваме да ги представяме. Така е, но трябва нашите зрители наистина да имат достъп до... Това, което Ники, правите ще измислиме как да го направим. Между прочим, да кажа, че вие имате две прекрасни близначки. Поеха ли по вашия път? И да, и не. В нашия формат работят на нашата сцена, но извън нея нямат амбиции да правят солови кариери. Така че са свободни личности, занимават се с това, което им харесва. Така е, да. Те си знаят. Времената са различни, може би затова... Няма така ония розови очила, които ние имахме, поне аз, когато съм растяла и съм мечтала за сцената. Не само това, ти имаше любовта на публиката най-вече, която и до ден днешен съществува, но аз си спомням какво ставаше, когато излезеш на сцената. Така е, Ники. Да. Слава на Бога, преживяли сме толкова прекрасни неща. Толкова аплодисменти, толкова цветя, усмивки, беше наистина невероятно. Най-хубавите времена сме пътували с тебе. Да. Сега се замислям, най-хубавите години, най-хубави. Бяхме на върха на кариерата си и... Бяхме и млади, беше... хубави. Пак сме си хубави, Ники. Да. Ники, няма да забравя, ти правеше вечерно време, трябваше да правиш с телевизията, да си правиш нещата за... Да. И след концерти пътуваше, братко, далече с кола, всичко. И на другия ден винаги сме треперели... Ники, дали ще пристигна дойдеш, за работа? А Ники точен. Винаги ти беше железен. Дали ще ме видиш по света и у нас да чета новините или нещо друго. Но това наистина... Славни времена. Да, не и работа. И отговорност, и работа, към, да, отговорност. Да, към това. Нека сега да чуем една песен, защото ние бяхме щастливи хора. И да кажем на младите, че щастието не се пък купува с пари. Да, да. Така е, да. Това е една много приятна песен. Ами... Ами, четах наскоро от един професор, който казва: едно време се влюбвахме, обичахме, защото се влюбвахме. Да. Нали?
въобще всичко беше спонтанно, нямаше никакви подтекстове, нямаше никакви... А има нещо друго, което е така в контекста на съвремето. Ние имаме спомени, защото нямахме мобилни телефони. Сега имат мобилни телефони, да, имат празни батерии. Всичко това е същия, този контекст. Да. Точно така. Щастие с пари не се купува. Поздрав отново към всички дами, които гледат това между предаване. Между другото, аз днес поздравих моите приятели във Фейсбук и така ги провокирах да ми пишат, че ще дойде в предаването днес. С кои песни искат да ги поздравя. Да. И едната беше «Щастие с пари не се купува». Ето, поздравяваш ги. Да. Другата беше «Обичам те». «Обичам те» е моя любима песен. Търсиш ли почест и слава, екстремеш човешки? Любовта тя не прощава, без човешки грешки. Без любов света опустява, няма сила, няма наслага. Ех, любов, любов, любов. Щастие с пари не се купува.
така, това беше една песен, едно послание към зрителите, които са ти писали тази сутрин във Фейсбук. Поздравихме ги, те ще чуят и други песни. Кирчо, може би, има някаква тайна да поздрави и той, някоя стара приятелка и така нататък. Знам, че Майя не е ревнива и затова го казвам. Но сега ще излъчим един рекламен блок и след това ще чуем една песен, която е характерна с това, че за първи път е изпълнена по особен начин. Продължаваме разговора с Майя Нешкова и Кирил Икономов. Сега отиваме към една песен, която е изключително подходяща за днешния ден. Но аз разбрах, че автор на текста е Майя Нешкова. Да, на повечето от песните си съм си автор на текстовете. Специално тая песен ми е, как да кажа, шестица. Да не е послание към Кирчо Икономов. Ами, ние по принцип не сме срамежливи. Признаваме това, което чувстваме и показваме го на показ, това, което чувстваме. Много това, ми беше интересно, когато пътувахме, Майя, как всички там от оркестъра, нали, си говорихме вечерно време, как може тези хора да се обичат толкова много двамата? Ами, Ники, днес какво сме? 8 март, след две седмици правиме колко гадж? 45 години заедно. Охо! Звучи страшно. Сериозна работа. Сериозна работа, да. Много, да, много, но да кажем няколко думи, защото тази песен е послание не само към Кирчо, но и всички хора, които имат на сърцето си любим човек. Тя е много актуално послание към днешния ден, така модерен, да кажа. Истинската любов между мъжа и жената, колко е крехка и същевременно колко е силна жената, когато до нея е истинския и партньор. Характерното за тази песен е друго. Аз за първи път, когато я видях на видеозапис, останах изумен. Не знам колко човека имаше на сцената като оркестър, не говоря за балети. Грандиозно е изпълнението. Общо 200 души на сцената с въпрос в максималното изпълнение. Да, 200 души. Двойния състав на филхармонията, хор Светослав Обретенов, поп-група, вокална група и аз. И Майя Нешкова. Да. Нека да видим сега Обичам те, тази невероятна песен. Щом те докосна, сърцето ми казва, обичай ме. Щом те погледна, душата ми шепне, обичай ме. Очите ти влажни ме карат да трепна. Искам те, искам любов. Вечно ще казвам, вечно ще искам. Тебе си искам любов. Щом те докосна, сърцето ми казва, обичай ме. Щом те погледна, душата ми шепне. Моето, обичам те.
нещо ще казвам и вечно ще искам. Тебе си искам, любов. Вечно ще казвам, вечно ще искам. Тебе си искам, любов. Дама, когато обича, особено ако това е Майя Нешкова, гледах с особен интерес. Аз видях и Кирчо почти нищо не каза, докато вървеше тази песен в ефира. Как успяхте да я реализирате с толкова хора? Ами, Ники, как да ти кажа, винаги, когато правим една песен... Аз да те извиня пред има... зрителите, защото живеем в малко такива времена, в които да. Има едни особени заболявания че малко съм... на респираторните органи. Да. Малко гласа ми не е естествен днеска, да. Но винаги, когато правим една песен, тя в главата ми звучи още по-широко, още по-мащабно. Нали? И това е шанса да представиш една песен по начина, по който изцяло ти звучи на максималния вариант. Един въпрос към двамата. Кирчо, кога пишеш музика, Майя, кога пишеш стихове? В коя част на денонощието? Няма. Значи, Ники, когато при нас се ражда един продукт, той как да ти кажа, той тлее. Ей, тая песен, например, тя е стояла, тя не се е родила за един ден. Тя просто се роди, когато трябваше да се роди. Когато бяхме готови. Да, обаче, връщаме се към... Една песен, която е емблематична за вас. Става въпрос за едно конче. Тая песен, значи пътувахме някъде за... Мисля, че... Не помня, да не споменавам имена, в самолета. И едни мароканци, като ме видяха, е конче, махаргонче, конче, махаргонче. Никога няма да го забравя това. И тук беше така свързано с битка. Ние така много смело тръгнахме в популярност, нали? И се наложи да пише текста, че е народен в началото, за да мине песента в... Тогава имаше комисии, които одобряваха текста, защото музиката. Никога нямаше да ми го позволят този текст тогава. Да. Такива бяха критериите.
Но като поотминаха времената си, признах, че текста си е мой на тази песен. Кончеви хругонче по текст на Майя Нешкова и музика на Кирил Иконов. Е, само негова музика и само негови аранжименти. Няма мърда на Ники. Поставихте началото на този стил в поп-музиката, но до сега говорихме за миналото. Миналото пак ще го обсъждаме, ще го оставим и на историците, ако трябва. Но в днешния ден какво творите? На къде гледате? Това е много важно за нашите зрители. Ами аз като изпълнител мога да кажа, че правиме нови песни. Почти сме готови с нова програма. Чакаме да минат изборите, за да си подредим и нашата програма. Да пътуваме с концерти. Но, как да кажа, не ни е само цел това. Искаме да достигнем един хубав спектакъл, който да остане. Ние да сме готови като творци да се изкажеме на момента за такъв голям спектакъл. И аз предлагам сега да чуем Старата любов.
една също невероятна песен. Много красива песен по текст на Богомил Годев. Ще ми позволиш ли с нея да поздравя всички колежки от телевизията, в която работим, които правят много за нашето предаване, всички приятелки, познати, бивши колежки и така нататък. Нека да получат твоето разрешение и за това пожелание да бъдат усмихнати, живи, здрави и щастливи с старата любов. Тя не ръжда. Ръжда не хваща. Ръжда не хваща. Тръгвам на път, тръгваш на път, есенен дъжд вали. Вече по свои посоки летят нашите две стрели. Нищо, че с теб сме от кръв и от плът и ни душа боли. Тази песен също е емблематична за вашия репертуар. Ние очакваме и новите песни в най-скоро време. Казахте, след изборите не забравяйте, че има малко време, около месец, даже по-малко от месец. Но имате една песен, която е емблематична. И аз винаги съм се чудил, защо трябва да пеем американски песни, когато човек се ражда, а не една чисто българска песен. Слава на Бога, повечето българи я пеят. Да, но стана нещо много модерно, нещо друго, нещо чуждо. Ние се радваме, Ники, че тая песен си намери точно посланието. Ние с Кирчо, помниш ли, сме си говорили един път, мисля, че в Разград беше. Викам, добре, кога ще станем ние американци? Никога няма да станем, ама защо толкова много се прекланяме? Да. Течение. Да. Матрица. Радостното е за нас, че няма рожден ден. Дали е в детски градини, дали е в къщи, дали е, че българина вече да се пропознава. Ами да ви пожелая успех. Благодаря ви за днешното гостуване, за това, че с вашите песни направихме деня на нашите зрителки малко по-щастлив и по-ведър. И да пожелаем и честит рожден ден на всички, които имат повод днес да почерпят. Да. Благодаря. И за вас, Ники. Всичко най-добро. Най-сублимният момент на сцената Кирил Икономов.